Здравейте, приятели! Аз съм Nexus и добре дошли в новото видео в моя канал. Днес ще разгледаме две теми, от които и двете интересни, но за какво всъщност става въпрос ще разберете, ако останете до края. Сега нека продължаваме и приятно гледане. Ядрото на Земята има 3 слоя. Физици са открили, че ядрото на нашата планета се състои от 3 отделни слоя, а не само от външна течна и метална вътрешна сърцевина, както се смяташе досега. Вътрешното ядро е с много малки размери. То е по-малко от Луната, но има много интересни свойства. То може да ни покаже как се е образувала Земята, да ни разкаже много за нейната ранна история и да ни разкрие същността на много други геоложки процеси. Точно неговото откриване ни липсваше да разберем напълно какво се случва в недрата на планетата. Учените са намерили допълнителен слой в ядрото на планетата, изучавайки структурата му с сеизмични вълни, които се генерират в недрата на Земята по време на силни земетресения. Обикновено в такива проучвания геолозите наблюдават първичната вълна, генерирана по време на първия тласък. Но според учените, отклонението от приетите норми е дало неочаквани резултати. По-ясният от обикновено сеизмичен сигнал е показал, че вътрешното ядро на Земята не е гигантска метална топка, както се смяташе досега. Външната му част има класическите свойства, които се приписват на цялото метално ядро на Земята. Неговите кристали са завъртани на север и на юг по протежение на магнитната ос на планетата, а техният химически състав е в съответствие с данните от предишните изследвания. Дълбоките слоеве на вътрешното ядро изглежда са устроени по съвсем различен начин. Неговите кристали не са обърнати на север и юг, а на изток и запад, и тяхната структура, ако се съди по необичайния характер на взаимодействие с сеизмичните вълни, значително се различава от структурата на материята на външната част от вътрешното ядро. Според изследователите, това показва, че вътрешното ядро на планетата е преминало през няколко етапа на вътрешна геоложка еволюция, подробностите за които планират да се изяснят при следващите сеизмологични наблюдения. Откриха ли липсващият елемент в земното ядро? Ново проучване показа, че освен желязо и никел, във вътрешното ядро на Земята съществува и силиций. Изследователите смятат, че са установили естеството на липсващият елемент в земното ядро, търсен в продължение на десетилетия, защото се е предполагало, че той съставя значителна част от ядрото на нашата планета след желязото и никела. Сега, чрез пресъздаване в лабораторни условия на високите температури и налягания, намиращи се надълбоко във вътрешността на планетата, експериментите показаха, че най-вероятният кандидат е силиций. А това откритие може да ни помогне да разберем по-добре как се е формирала нашата планета. Най-вътрешната част на Земята е толкова плътна и гореща, че дори в далечното бъдеще ще бъде непостижима за пряко изследване. Вместо това, учените я проучват с помощта на сеизмичните вълни, които преминават през тази област, и регистрирани от друга страна, те могат да разкажат нещо за състава и структурата на сърцето на нашата планета. Сега се знае, че ядрото се състои основно от желязо, което е около 85% от масата му, и никел около 10%. За да изследват от какво са съставени останалите 5% от ядрото, екипът от учени създават сплави от желязо и никел и ги смесват с силиций. Подлагат сместа на огромни налягания и температури, които съществуват само единствено във вътрешното ядро, и откриват, че резултатът съвпада с данните от проучванията на вътрешността на Земята с сеизмичните вълни. Необходими са още много изследвания и работа, за да се потвърди наличието на силиция, но той не изключва и наличието на други елементи. Това беше видеото, приятели. Надявам се да ви е било интересно и благодаря за гледането. Ще се видим следващия път, а до тогава довиждане.